Здравейте, драги приятели, аз съм Люлиан Маринов от forsales.bg и днес ви нося нов прожектор, който, да, показвали сме много, този обаче, разбира се, е различен от всички останали, винаги носим нещо различно. Хайде да видим интрото и да ви разкажа всъщност какво прави и защо е толкова специален. Показвали сме прожектори, нека видим този и какво му е специалното. Оп! Първото специално нещо идва със зарядно. Не е особена новина. Но, нека го отворим. Показвал съм ви и други такива, които са много подобни като модели. Това, което имаме в този случай, е прожектор, който можем реално да сложим по много начини. Всъщност се завърта на почти 360 градуса. Да го насочим на където преценим. Можем да го държим, да го носим. По този начин да го закачим някъде и съответно да го светнем. Сега, този прожектор е средномощен. Има някои, които са по-мощни, други, които са по-малко мощни. Това е средна мощност, има този режим на работа, има този, който е по-силен, може би забелязвате. Силен е, предполагам, че е силен, колкото да освети една средно голяма стая, ако работите там. Ако е през нощта и сте някъде навън, например на къмпинг, или трябва да правите някакъв ремонт, също ще ви е напълно достатъчен. За осветление, каквото и да е. В много малко случаи тази мощност конкретно няма да ви бъде достатъчна. В много малко случаи. Но, няколко предимства. Първо, ъгълът, под който можете да го настройвате, е много по-голям от повечето, които предлагаме. Има аварийна светлина. Наскоро ви показах друг подобен, само че беше на половината на мощността на този горе-долу. Беше 30 ватов, този е 50. Тук определено има повече LED диоди, от малко по-ново поколение са, но режимите са стандартни. Първият режим е свети, вторият режим е свети по-силно, третият режим е аварийна светлина. Аварийната светлина въобще не е за подценяване. Големия плюс е това, че използва, другия, който бях показал, използваше 3. Този използва 4 зарядни батерии, 3,7 В, всяка една от които разполага с момент да видя 4200 мАч. 4200 мАч, всяка една от тези батерии, те са 4. Значи, представете си, тези от вас, които имат някаква представа от електричарство и тем подобни неща, представете си колко време може да свети този фенер. Това са 2400 лумена и обещават, производителя обещава над 50 000 часа работно време, работен живот на LED диодите. Така че, не бих казал, че е нещо, което трябва да ви замисля колко време ще можете да го използвате. Особено имайки предвид, че с едно зареждане, не мога да ви гарантирам, защото зависи от много ситуации, от много фактори, включително на каква температура е фенера, дали е навън през зимата или е през деня през лятото, но тези батерии определено биха издържали доста време. И по доста време нямам предвид час, 2, 3 или 4, а доста повече. Също имаме опция, но то е само опция, понеже не идва в комплекта. Това нещичко тук дава 4,2 да му дадем 4,2 В за зарежда, защото батериите са 4,2 В, но също дава 4,2 В обратно. Доказателство за това е, че когато го включим в зарядното, не знам дали можете да го видите, но тази LED светлинка тук свети. Какво означава това? Има аксесуари, които се продават, които са просто такъв кабел с такъв жак, но на другия край имат женски USB порт. Което означава, че можете да го използвате като Power Bank. Само за сравнение да ви кажа, че 4200 мАч, което е капацитета на само една от 4-те батерии, е повече от средната батерия, средностатистическата батерия за мобилен телефон в момента. Батериите са между 3500 и 4500 мАч, нормалните батерии на смартфоните в момента. Или иначе казано, много е вероятно, ако не използвате прожектора за осветление, а просто ви трябва ток да се заредите телефона, много е вероятно да можете да се заредите телефона до 4 пъти. Брутално е. Естествено, това е много малко вероятно. По-вероятно е да работите някъде, където няма ток, затова не можете да включите това зарядно в контакта. Използвате прожектора на батерии, той се свети, през това време се зареждате телефона, защото ако няма ток за прожектора, най-вероятно няма ток и за телефона ви. И ако искате да се пуснете музика, или пък просто оставате без батерия, можете да го включите да се зарежда от самия прожектор. Разбира се, ако сте на къмпинг, няма какво да обяснявам, със сигурност ще ви бъде полезно. Но такъв аксесуар не идва в комплекта, важно е да го отбележа, просто съществува като опция да си закупите
Или пък направите, нали, зависи от способностите на всеки, но много лесно се намира такъв кабел. Продуктите, които ви показваме, имат някаква разлика, различни са един от друг, понякога са по-големи, по-малки, по-мощни, по-малко мощни, по-издръжливи. Този, предимството му е, че е много издръжлив от към батерия, с изключително добра конструкция. Това отгоре не е пластмаса, а е метал. Това отстрани е някакъв вид здрава пластмаса. Отзад е мястото за батериите. Има си гумена тапичка за порта за зареждане, така че няма проблем, ако сте на влажно място или дори при напръскване, капене, дъжд и тем подобни неща. Та това е просто танк за работа. Хвърляте го, слагате го в сака с инструменти или просто в багажника на колата и имате един полезен продукт, който не знаете кога ще ви потрябва, но когато ви потрябва, много ще се радвате, че го имате с вас. Окей? Е, драги приятели, това беше продуктът, който исках да ви покажа днес. Аз съм Илиан Маринов от forsales.bg и за край на това видео само искам да ви напомня, че в описанието на това видео ще откриете линк към този продукт в нашия уебсайт, където можете да видите по-подробни технически характеристики, също както и актуална цена на продукта. А ако случайно сте нови в канала, просто кликнете върху червеното лого на forsales.bg, за да се абонирате и след това върху камбанката, за да не пропуснете нито едно от нашите следващи видеа. До нови срещи, приятели!